Скъпи любители на природата, след секунди ще видим така нареченото балконче. Тук е уникално. Защо? Стига се до него и там са пускали пещерняци до 70 метра дълбочина в самите пещери, а над балкончето ето, това е така нареченото балконче, известно за царо и царицата, които германците са спускали с скенер на 70 метра и се намира златна колесница. Тя е недосегаема и си остава легенда и загадка за всички времена и древности. Вие виждате, че вода и огън сега не бива. Реката си минава и не се съобразява нито с твърдите скали, нито с нищо.